Вчера отидох във фирмата, от която взехме контейнерите. Свалиха го, викат, сега ще го ремонтираме. 2 часа и половина стоях там. Пригответе се да завиете. И тако. И он идва и вика, бе, утре сутринта в 7 часа ела. Викам, добре. Отидох в 7 часа, в 8 и 10 чак ми вика, защото отидох, викам, готов ли е, чакай, ще видим. И сега аз в камион и в 8 и 10 и 15 идва шефа и вика, ами не мога го ремонтираме, защото целя в дубки, един ръждив такъв пробит таван, такова. Вика, ще ядеме друг. Та ми дадоха друг контейнер. И... сега ще чакам. Вчера имаше товар за България. Само ще пътувам вече. Боби пътува. Боби преди един час ми се обади. Вика, аз съм преди Регенсбург. Чак. И... аз отивам тук до базата на Дабълдам. Ще няма къде да се спре тук в тази Холандия. Това е тъпото, че няма къде да се спре. И... и да видим, ако не ми да товара нещо, да хубаво си взема някаква салата, нещо. Преизчисляване на маршрута. Ай, чупа. Да, ето, в последния момент го видях. Е, тук има едно место, ама по някаква случайност тук много редко мога да намериш место. Сега ще видя, ако предавал дама няма, ще се върна, ако някой отида не го вземе местото, че... Пежото е това комбито с полския номер. Сега, гледай къде е спрел то, нарочно спирате така. Това е тия, те са турци ли са, араби ли са, какви са. На улицата няма да има место. Ай. Таман спрях и ми пристигна от шефа едно. Тръгвай за Лохне, Германия. Пише Лохне в навигацията. Точно 9 Лохнета има в Германия. И му прати гласово съобщение. Дай ми код. Викам, има 9 Лохнета в Германия. Съпрати това и тръгвам за Германия да товара. Айде, чао, дабъл дам тук. Това така и не дойдох да го разгледам отблизо.
тази 123-ка до вратата, много пъти съм я снимал. То какво прави са? Това е изхода през Сенчеве горе. И тук за утре има два варианта. По 15-ката ще карам, защото тя е най-широка и въпреки, че няма никаква гаранция, че движението ще върви по това време през 15-ката, защото и ако вземете следващият десен завой. Какъв е то странен камион, бе? Някакъв полицейски или нещо? Не се ския, после като се развидели леко, ще снимаме и така. Ай, ландата! Гледайте какво е в обратна посока. Продължете наляво. И почти се измъкнахме от Ротердам. Пътувам за Германия. Да, но нещо не стане и с този товар, защото вчера трябваше товара за България. Ама са им пробит контейнер и уния не искаха на товара, защото детско сухо мляко. Хем беше сърбин то там в офиса. Викам, бе, брато, няма проблем, те нали са увити с найлон палетата. Викам, много е влажно, вика, това е сухо мляко. Са то, ако е било вакуумирано, защото има сухо мляко едно време, аз спомням, поне преди 30 години беше така. Имаше сухо мляко в такива метални кутии и то е вакуумирано. Нищо не може да остане на млякото. Ама ако е в някакви такива картонени кутии, най-вероятно ще попие влага. И тия Аксон България, не знам те ли са основните вносители и всъщност нямам никаква идея какво е било млякото, Нестле ли е, какво е. Всички сухи млека, дори детските са много вредни. Ще я държа по-голяма дистанция от то, че само ми цапа джама. Та на мен натовариха вчера, сега смених един контейнер, който е в далеч по-добро състояние от този, който ми беха дали от начало. И така. Да, но да няма ядове. В Германия са яко снегове. Ама Боби, той може да излезнал вече от Германия. Преди час и половина нещо такова ми каза, вика тук съм към Регенсбург вече. Вика кара се. Сега ще видим какво е.
Аз имам 300 км до това Лохне, Германия. Прибирам телефон, че тук е пълно с камери и да не ме снима някой, че държа телефона. Говори ги, че вие и мога да кажа, нали, абе, гледах Google Maps, примерно. Говори ги, че пак нямаш право, те не ти дадат да го фащаш телефона. И, примерно, може да говориш само с такива бежични, и то не е слушалка в ухото. Тако. Нали само от камиона ти говори? След 1 км продължете наляво. Оха, какво снимаш? Айванът. Jesus.
не просто богатството на отделен човек, а величието на обществото. Ето защо фактичният град на отделния човек.